Стани цял ден играеш повече от 8 часа. Къде игра цял ден? Как не да играеш цял ден? Не игра цял ден. Излизах ти казах. Вентилатора що е тук? Аз не съм пускал. Как не настроил смукачката, бе? Махнал го. Мартине, моля ти се престани. Какво бе? Прекаляваш от всички гледни точки. Честно казано. И не ми казвай това хубаво, защото не е хубаво. Добре. Ама ти си пак знаеш какво си искаш правиш, бе. Какво да правя? Намери си работа, бе, подай си документи. Защо Подал ходи съм. днеска в казанлък? Не ми каза. Защото излизах. Защо излиза? Защо да не излизна? Нямаш право да излизаш. Няма право. Смешка. Ма не са смешки, бе. Ти прекаляваш. Честно казано прекаляваш. Не си на 10, не си на 20, не си на 15 години, за да ти търпя простотиите. Ти и търпи, не знам какви простотии говориш. Безхаверието ти. Добре. Неуважението ти. Хубаво. Към собствената ти майка. Към собствения ти баща. И на всичко казваш добре. Какво да кажем? Ти не си добре. Добре. Не може да играеш цял ден, цял ден? Как ти обясня, че не съм играл цял ден? И да се чудиш какви глупости да измислиш. Добре. Страдам аз и татко ти страда. Добре. Как ще е добре? Ти се чувстваш добре за това, че ние го отнасяме. За какво не говориш? Че не си търсиш работа. Търся си по-пъти към мен. По нищо не си личи, че си търсиш. Аз не те виждам да се робиш. Как да се роби, като няма обяви? Първото което е. Аз ти казах, Арсенал Много добре приемат. знаеш. Казах ти не ме чу. Никъде няма да можеш да почнеш работа преди Нова година. Добре. Хората съкръщават. Всички фирми съкръщават и назначават. Това е политика. С години политика. Хубаво. За да вземат пари фирмите, след Нова година назначават. Как ще е хубаво? Колко време ще стоиш тук без работа? Като ти казах, септември месец не заминае на морето, ти, за да се одисаш на кепа, и татко ти плаща. Замина. И после нямало работа. Какво? Как си мислиш? Как си мислиш, че да тия неща? Аз ти казах, не съм те намерила на пътя. Кой съм? Да отидеш в София и те чакат с отворени обятия. Не чакат, бе. Тук няма работа. Няма хубава работа, с хубаво заплащане. Каква хубава работа искаш, бе? Безделническа. Да дигаш краката. Не им плащат както трябва, не плащат. Плащат. Като работиш, ти какво предлагаш? Всеки един работодател ще те попита, ти какво предлагаш? Какво си компетентен? Стаж ли имаш? Какво? Няма кой да те вземе на читава работа, па е така да те види какъв си чуплет, бе. Застани пред огледалото и се погледни. Виждал съм се. И толкова брадясвал. Погледни за шкембето ти. Добре, бе. Оправил до... Добре. Как ще е добре? Погледни се. Виждам се. Няма какво да обличеш. Добре. Ти знаеш какъв е въобще смисъла на живота? Не знаеш. Хубаво. До така степен са ти промили мозъка, Добре, борците. бе. Ще ми попава. В охрана ще да ми става. Че нито се занимава с бойни изкуства, нито с нищо. Невен си до... Какво значение има? Какво значение има? Аз съм си едър. Беден ти и речника. Тук, защото ми трябва речник за охрана. Какво ще се хубаво? За охрана.
Какво ще охраняваш? Арсенал ли? Да, Арсенал. Или он непрекъснато го стреля? Ти да отнесеш куршумите, които са предназначени за него. Аз тогава ще му бъда. Откъде ще ги имаш тия пари? Ще почнеш работа ли? Ще видим. Откъде ще видим, бе? Откъде ще видим? Ще карам с очерга на хората. Какво? С тон ще карам сигурно. Забрави. Няма шанс. Повече неприятности не искам. Някой ме представят неприятно, аз решавам. Нищо не мога да кажеш. Докато не знаеш как да се държиш с Аз решавам. собствените си родители и си промениш Много добре мнението, знам как се държа. няма как да отидеш нова година с някой друг, дори са куршимите. Не знам кой за кого е недостоен, но няма да отидеш да не излагаш с това мисли. Да, бе, Просто ще забрави. Мгм. Да чувам зад гърба си Коцкаш. тя какво говори, какъв син има. Добре. Кое му казваш добре? На всичко. Защо така реши, че е добре? Защото за мен е добре. От кога реши, че е добре? Винаги съм си решал, че е добре. Не, никога не си решал, че е добре. Не знаеш. Никога не си решал, че е добре. На близнаците честити ли им рождения ден? Да. Да, че си тихо. И те някак празнуват. Естествено, те си събират пари за кола. Да, бе. Защото съм на работа. Ами ти? Хубаво аз. Нехая. И ще говорят за мене. Като имам пари да го храня, ще го храня вкъщи. Безсрамник си ти. Безсрамник. Добре, бе, сега скрещава, бе. Че си стоят. Аз откачалката.